Представете си, че още от утре можете да захвърлите очилата си завинаги. Без повече замъглени очила през зимата или сухота в очите от лещите. За очи невероятно, но дали наистина е толкова лесно и безопасно? В това видео ще ви разкрия всички истини за лазерната корекция на зрението. И хубавите, и тези, които много рядко ви казвам. Останете с мен до края. Какво е лазерна корекция на зрението? Лазерната корекция е процедура, при която се използва лазер, за да се промени формата на роговицата. Това помага светлината да се фокусира правилно върху ретината и така елиминира нуждата от очила или лещи при проблеми като късогледство, далекогледство или астигматизъм. Процедурата всъщност е бърза. 15 минути на око и е почти безболезнена след апликацията на анестетични капки. Най-популярните методи са лазик и ПРК. При лазик всъщност хирурга прави тънко капаче в роговицата. Това капаче се отваря, след това лазерът променя формата на роговицата и капачето отново бива затворено. Възстановяването обикновено е бързо и в рамките на няколко дни. При ПРК не се създава капаче. Вместо това, горният слой на роговицата се премахва напълно и след това лазерът моделира роговицата. Възстановяването при ПРК е малко по-дълго, отнема около седмица или малко повече от седмица, но тази процедура е подходяща, например, за хора с тънка роговица или при други определени медицински показатели. Важното тук е да подчертая, че и двете процедури са доказани с много висока успеваемост и се правят от години. Какви са ползите и какви са рисковете? Лазерната корекция има своите безспорни предимства. Независимост от очила и лещи, бързо възстановяване и висока точност, като в над 95% от случаите зрението след процедурата е 80% или по-високо. Но както всяка медицинска процедура, и лазерната корекция има своите недостатъци и потенциални рискове. Сухота в очите. Една от най-честите реакции е сухотата в очите. Тя обикновено е временна и често може да се овладее с изкуствени сълзи. Но ако и преди това сте имали проблем с сухота в очите, е важно да сте информирани, защото след тази процедура сухотата може да се влоши. Възможно е да се появят светлинни ореоли или отблясъци през нощта. Те водят до трудности при нощното шофиране, особено в първите няколко месеца след операция. Остатъчен диоптър. При малък процент пациенти не се постига пълна корекция и може да се наложи повторна интервенция. Изключително рядко, но все пак е възможно да се появи и инфекция. Стрикното спазване на инструкциите след операцията помага да се намали този риск значително. Не всеки е подходящ кандидат за лазерна корекция на зрението. Като лекар, това е и първото, което проверявам. Добър кандидат е този, който е над 18 години, има стабилен диоптър през поне последните 2 години, няма заболявания на роговицата, като например кератоконус, и има общо добро здравословно състояние и липса на заболявания, които влияят на заздравяването, като например диабет или автоимунни заболявания. Не е подходящ кандидатът, ако има много тънка роговица или има много висок диоптър, при бременност и кърмене и ако очаква 100% гаранция, защото за съжаление такава няма. В заключение, струва ли си лазерната корекция на зрението или не? Моето мнение е следното. Ако сте подходящ кандидат и имате реалистични очаквания, тази процедура може наистина да е животопроменяща за вас. Ако обаче имате здравословни проблеми с очите и търсите перфектно зрение без грам риск, тогава по-добре да обмислите алтернативи. Споделете ми в коментарите, обмисляте ли лазерна корекция на зрението или имате ли вече опит с такава. Натиснете камбанката, за да не изпускате повече здравни съвети и до скоро!